казваме истината, която крият от хората. Ние сме независими изследователи доброволци от 180 страни. Ние извършваме интердисциплинарни изследвания, които не са по силите на нито една институция или организация в света. Глобалната криза е ужасяващата реалност, която обхвана нашия свят и скоро ще го разруши до основи. За съжаление, повечето хора днес не подозират за надвисналата заплаха. На 12 ноември 2022 година се състоя международният онлайн форум «Глобална криза. Нашето спасение е в единението», на който беше огласена шокираща климатична прогноза, получена с помощта на нашия математически модел. Сега е известна точната дата на гибелта на нашата планета и природните катастрофи, които ще станат причина за това. Даденият климатичен доклад е резултат от 26 години упорит труд на огромен брой доброволци, учени, специалисти и независими изследователи. Климатичният цербер набира сила всеки ден. Очевидно е, че ако не предприемем никакви действия, то цялото човечество е обречено. На 22 април 2023 година на следващия международен онлайн форум «Глобална криза. Изход има» ще разбереш какви събития ще се случат на нашата планета до 2036 година и защо гибелта на планетата не е най-страшното нещо, с което човечеството предстои да се сблъска. За да променим хода на събитията, остават няколко години. Все още имаме шанс, но за да го използваме, всички хора трябва да узнаят за него. Днес бъдещето зависи от избора на всеки човек. Този избор е прост. Ще съхраним ли живота на Земята или не? За да не допуснем фаталното развитие на ситуацията и за да разбереш какво можеш да направиш ти, за да спасим човечеството, гледай международния онлайн форум «Глобална криза. Изход има» на 22 април 2023 година от 18:00 часа. Присъедини се. Разкажи за този форум на всички платформи, във всички социални мрежи. За този форум трябва да научи всеки. Официалният сайт на международния проект Съзидателно общество creativesociety.com. Здравейте, вие сте от християнска телевизия, радио студио Младен Генч Певеца. Ще ви пуснем един хубав клип за какво се представя към целия свят и какво се получават болести и навсякъде. Искам да го видите този клип, за да видите колко хора са били загинали и колко хора са загинали от коронавируса и как идва вече света, идва и края на света. Ще го видите в нашия християнски канал Радио Студио Младен Генч Певец. Сега ви го пускаме точно сега. А за оня ден или час никой не знае. Нито ангелите на небесата, нито синът, а само Отец. Бог ни обича толкова много, че чрез своите пратеници ни оставя ясни указания за предвестниците на идващия съден ден. Ето вече 2000 години ние християните се опитваме да различим тези знаци в събитията, които се случват в нашия свят. Чакаме ги, говорим за тях. А когато предвестниците се сбъдват, ние не вярваме, че последните времена вече са настъпили. Исус Христос ни е предупреждавал. И както бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото, както и ония дни преди потопа ядяха и пиеха, жениха се и се омъжваха, до деня, до когато Ное влезе в ковчега и не усетиха, докато дойде потопът и завлече всички. Така също, както стана в Лотовите дни, ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха. А в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваляха от небето и ги погубиха всички. Така и в наши дни разбираме ли ние, че знаменията на последните времена, за които Исус Христос ни е говорил, вече се сбъдват?
духовно-нравствен упадък на обществото. В Библията има такива слова. Знай, че в последните дни ще настъпят трудни времена, защото хората ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, богохулни, невъздържани, жестоки, не обичащи добрите неща, обичащи удоволствията повече, отколкото обичащи Бога. И тогава мнозина ще се съблазнят и ще се предават един друг, и ще се ненавиждат един друг. И поради умножаването на беззаконието, любовта на мнозина ще охладне. Днес всяка трета жена в света по данни на ООН е пострадала от физическо или сексуално насилие. По данни на Световната здравна организация, почти 3/4, а това са приблизително 300 милиона деца на възраст от 2 до 4 години, са редовно подложени на физическо и психологическо насилие от родители и лица, които се грижат за тях. Смъртността от огнестрелни оръжия е нараснала катастрофално, например в САЩ. Тази причина излезе на първо място сред случаите на детска смъртност. Хората са престанали да ценят собствения си живот и в резултат на това и живота на другите хора. Войни. В Евангелието на Матей има такива думи на Исус. Ще чуете също за войни и военни слухове. Вижте, не се ужасявайте, защото всичко това трябва да бъде, но това не е краят. Защото народ ще въстане срещу народа и царство срещу царство. По официални данни в края на 2022 година в света е имало едновременно 61 военни конфликта. Международните медии открито заявяват, че сме на прага на Трета световна война. Болести и глад. Исус ни е предупреждавал и ще има глад, епидемии, мор. Всичко това е началото на болестите. През 2020 година целият свят бе шокиран от ужасната епидемия от COVID-19, която вече отне почти 7 милиона човешки живота по света. Това обаче е само началото. Всяка година науката съобщава за появата на нови вируси, срещу които нямаме защита. По данни на ООН, 828 милиона души в света са гладни и тази цифра непрекъснато нараства. 258 милиона души вече са на ръба на гладната смърт. И тези цифри непрекъснато нарастват поради появата на климатични бежанци. В пророчеството на Даниил се казва: и по всички места ще има глад, земетресения и наводнения. И водите ще пресъхнат, и дъждовете ще спрат на земята. Суша. Напоследък, поради липсата на валежи и екстремните горещини, много региони страдат от продължителни суши, които станаха по-опасни и продължителни. Екстремни горещи вълни през 2023 година обхванаха целия свят. По всички показатели те надминаха предходните години. По данни на Световната метеорологична организация, повече от 2 милиарда жители на нашата планета вече са изправени пред недостиг на вода тази година. Експерти от цял свят казват, че скоро ни очакват войни за вода. Горещите вълни носят неугасими мегапожари. Пожари стават там, където практически преди е нямало. Централна Европа, влажните гори на Южна Америка и дори Арктика вече са в пламъци. Общо взето кошмар. За първи път в живота ми се случва това. Практически нямаше време за реакция. Нищо не можахме да извадим, защото огънят се приближаваше и беше ужасно, ужасно. Увеличение на наводненията. И едновременно с ужасните суши, мащабни наводнения обхващат света. Кой да знае, че водата ще бликне толкова бързо, загубихме всичко. Толкова много хора загинаха навсякъде. Не можаха да получат помощ, защото всичко се случи твърде бързо. За 3-4 минути нивото на водата се покачи с 2 метра.
За последните 60 години броят на наводненията на планетата се е увеличил 27 пъти. Тази стихия обхваща все повече и повече територии. За трите летни месеца на 2022 година наводнения се случиха в най-малко 120 страни на всички континенти. Бурите и ураганите, които се образуват в океана, са станали по-мощни, разрушителни и непредвидими. Ръст на броят на земетресенията. От 1995 година на планетата започва постоянно нарастване на сеизмичната активност. Увеличава се броя на земетресенията, увеличава се магнитудът и енергията им. Земетресения се случват дори там, където никога преди не са се случвали. Расте и броят на редките дълбокофокусни земетресения. Според базата данни на ISC, за последните 28 години броят на земетресенията на дълбочина над 500 км се е увеличил 5 пъти. И в Евангелието на Лука Исус също ни казва: ще има големи земетресения на места. Тези големи земетресения на места вече започнаха. Страшната трагедия, която се случи през февруари тази година в Турция и Сирия, е доказателство за това. Не бой се, мила, не се бой. Приятели, поради трусове сме затрупани. Мамо, добре ли си, мамо? Добре ли си, бабо? Няма ли никой? Бяхме напълно засипани. О, Аллах, о, Аллах, о, Аллах. Всички предвестници на съдния ден се сбъдват по целия свят едновременно. Сега някой все още не вярва в това, но след няколко години на Земята няма да остане нито един човек, който да се съмнява, че последните времена са настъпили. Ти забеляза ли вече тревожната динамика? Става въпрос за неравномерното разпределение на валежите на планетата. Обърни внимание колко ясно може да се проследи тенденцията, при която някои региони страдат от липса на дъжд и суша, а други са изправени пред повтарящи се наводнения и огромни количества вода. На 14 юни в Южна Африка много жители на Кейптаун са били принудени да потърсят убежище посред нощ. Поради екстремните дъждове много реки излезли от коритата си, наводнявайки множество пътища и причинявайки сериозни щети в целия град. Ден по-рано град Самсун в Турция попаднал под удара на водната стихия, и това при все, че още не се е възстановил от наводненията, които преживял преди седмица. Водата отново наводнила улиците и разрушила инфраструктурата. Проливният дъжд причинил изсрутване на подпорна стена между два жилищни блока. Това е предизвикало сериозни щети на паркираните наблизо автомобили. Повече от седмица жителите на Индия и Пакистан с напрежение очаквали настъпването на изключително силната буря Бипарджой. Тя се формирала над Арабско море на 6 юни и се понесла към брега с над 160 км в час. Общо над 180 000 души са били евакуирани в Индия и Пакистан. На 15 юни циклонът ударил крайбрежието на Индия в щата Гуджарат и се преместил във вътрешността на страната, оставяйки след себе си разрушени къщи, паднали дървета и електропроводи. Няколко души станали жертва на стихията, а над 20 били ранени. Бипарджой, което на бенгалски означава бедствие, може да е най-продължителният циклон в Арабско море. Изследователите от Индийския технологичен институт в Бомбай, които изучават ролята на океаните в променливостта на тропическия климат, смятат, че този циклон е пример за това как изменението на климата, особено затоплянето в горните слоеве на океана, допринася циклоните да се движат по-бавно
и да продължават по-дълго. За тези, които се интересуват от по-подробно изучаване на истинските причини за изменението на климата и ролята на океана в този процес, препоръчваме да гледат климатичния доклад, представен на международния онлайн форум «Глобална криза. Изход има». В централните и източните части на Куба проливните дъждове, започнали на 8 юни, отнеха живота на най-малко 6 души. Щетите, нанесени на инфраструктурата и посевните площи, се превърнали в осезаем удар за икономиката на страната. Въпреки че юни е месецът на дъждовния сезон, според официалните власти на някои места са се случили едни от най-големите наводнения от 30 години насам. Живото застрашаващи внезапни наводнения в средата на юни заляха и други страни в различни континенти. Те предизвикаха особено големи беди на жителите на Бразилия, Боливия, САЩ, Сърбия, Русия, Пакистан и Непал. През април 2023 година в интернет се появи сензационен форум, за който споменахме по-горе. На него бяха обявени стъпките, чрез които е възможно да се спре прогресията на климатичните катастрофи през следващите години. Ти можеш да намериш пълната версия на форума на официалния сайт на проекта Съзидателно общество и да започнеш да действаш незабавно.